Тази наша нова рубрика, която е провокирана от ваши въпроси и от актуални такива проблеми, с които ми споделяте, особено в това време, в което все по-често се разболяваме, все повече деца се разболяват и то много често отново в детски градини, в училища, без значение, че живеем в общество, където се развива медицината, все повече и повече се развиват тези услуги, но въпреки това и въпреки, че покрай нас е пълно с аптеки и с всякакви билкови магазини, които ни предлагат огромен асортимент от стоки, услуги, от лекарства и препарати, с които да се поддържаме здрави, усмихнати и млади, това не се получава. И в днешното видео ще засегнем така само няколко основни момента, какво да направим, така че да се чувстваме по-здрави, какво е имунната система, което е основният ни ресурс за справяне с всички болестотворни агенти, и съвсем малко ще се спрем върху това как и какво да направим, за да подобрим тази имунна система, защото проблема на съвременното ни общество е, че ние правим много малко за превенцията, а по-скоро работим върху това да отстраняваме проблема, когато той се появи. Така че нека да започнем първо с първа точка, която аз съм си написал тук, и това е какво е имунната система. Имунната система, най-общо казано, е нашата войска, нашата полиция и армия в едно, която си има и тайни агенти, и явни агенти, но това е като една имигрантска служба или полицейски такъв участък, който стои на летището или на определено място и не допуска нищо, което, никакви такива чужди и лоши враждебни лица, които могат да навредят на гражданите на съответната територия. Тоест има там едни клетки, едни тъкани и дори с цели органи, които имат за цел да проверяват всичко, което влиза в тялото. А в тялото могат да влязат неща откъде? Ние дишаме, т.е. през въздуха. Ние се храним, пием вода и съответно дори дишаме и през устата понякога, което е грешно, но и през устата също влизат огромно количество от тези вещества или съответни малки микроби. Друга част на тялото, най-голямата повърхност на тялото е нашата кожа. Тоест, отново, това е един граничен пункт, който разделя тялото от така наречената външна среда. И всички отверстия, всички жлези, очите, ушите, всички наши открити пространства могат да са входове, през които да преминат всички тези болестотворни агенти, ги наричаме. И така, няма да се спираме директно какви точно видове клетки или органи има в тялото, за да се справят. Това ще го направим в отделно видео, за да не става прекалено дълго, така че ако харесвате това, което правим и ако ви допада, първо харесайте страницата ни във Facebook и в YouTube, след това споделяйте тези видеа, това ще ни помогне както на нас, така и да достигнем до по-голям кръг от хора и да сме по-полезни, защото това е целта на всичко това. Основните два вида клетки, които имаме, са лимфоцити и фагоцити, но както казахме, сега няма да ги разглеждаме по-отделно, просто ще кажем, че те са тези, които се справят и когато влезе нарушител, било то вирус, бактерия, която е болестотворна, те веднага я разпознават. Нашата имунна система е изключително интелигентна. Може да си представите тези малки клетки, бели кръвни телца, те имат функцията да помнят всички онези нарушители. Това са хиляди, стотици хиляди видове вируси, бактерии, неща, които през целия си живот влиза в това тяло и ние трябва да разберем дали това нещо е полезно за нас или не. С всяка хапка храна, с всеки докоснат пръст тук на устните или като си търкаме очите или от всякъде, където може да вкараме нещо външно за тялото, то се проверява, то се тества. Храна, вода, всичко. И се тества всяко нещо, всяка молекула буквално се проверява тя хубава ли е за нас или не. И ако не е хубава, нашата система веднага се задейства и се унищожават или още на входа тези болестотворни агенти, или ако вече сме ги изпуснали, но тялото е разбрало, че те са болестотворни, се задейства цялата вече система, която се намира в цялото тяло, особено в храносмилателната система, в дихателната система и в червата, разбира се, като системата е кожата, лимфната ни система. Във всички тия системи има готови клетки, които са на щрек и веднага се задействат при нужда, а в тялото непрекъснато това се случва.
И сега, най-важният въпрос. Добре, що има такава съвършена система и то интелигентна, която помни дори от бебета какво сме били болни. И когато сме вече се сблъскали с определения вирус или бактерия, нашата имунна система създава инструкции. Тя има инструктаж и казва, този щам го познавам, преди 15 години той влезе в нас и да видим сега как сме се справили. Намираме инструкциите с кои клетки, какви условия, какво направихме, за да го унищожим и се спазва същия протокол и веднага се унищожава и то много по-бързо и лесно. Първият път, винаги когато има нещо ново в тялото, като Кромит, който беше преди 2-3 годинки, му трябваше малко повече време на тялото да го види, той е сега там, че са го барнали генетично, какво трябва да го направим да го убием. И го смачкахме. И след това с всяка следваща вълна става все по-лесно и по-лесно. Но, когато има нов щам, става по-бавно и по-трудно. Но когато вече сме се справили с нещо, то става много бързо, дори нямаме разболяване. Така. Проблемите, които настъпват обаче, се дължат основно на 3 неща. Първо, стрес. Стрес, физиологичен, химически, всякакъв стрес срива имунната система. Второ, липса на градивни вещества и микроелементи. Изключително важно. И те са свързани с третото нещо, което е лоша храносмилателна и чревна система, където всъщност се произвеждат огромна част от нашите имунни клетки. Така че ако имаме проблем с червата или с стомаха си, имаме огромна пробойна вече. Оттам ние не произвеждаме правилните клетки, оттам ние също не приемаме правилните вещества, т.е. ние може да вземем най-скъпите витамини, но да не ги усвояваме, защото нашите черва не ги усвояват поради техни проблеми, за които друг път ще говорим. Тоест, ние вече сме си причинили огромен проблем, причинявайки си пробойна в тялото, чрез неправилно хранене, чрез липса на микроелементи, витамини като витамин D, витамин С, витамин B1, витамин D3, и още няколко, за които друг път ще говорим. Тези неща трябва да са в изключително правилно пропорция и винаги налични в нашето тяло, за да може имунната ни система да работи. А те не са там, както казахме, по много причини. Първо, стреса, самият стрес ги минимизира. Второ, проблема с храносмилането, с нашата чревна система, микробиома, който е най-важната част на добрите бактерии, които убиват лошите бактерии, и всички допълнителни фактори, които могат да се появят. Още като грипни вълни, които вече увеличават този стрес върху тялото. Така че, какво може да направим? Правим първо. Най-важното – да намалим стреса в живота си. Ако не намалим стреса, нищо друго няма да работи. Разбирате ли, ще се разболявате през 3 седмици, през 2 месеца, през 6, колкото там ви издържи имунната система. Имате ли имате ли поддръжка или по-скоро превенция? Можете да се поддържате без стрес, чрез дихателни практики, йога, медитация или всякакви други спортове. Това означава, че си помагате на имунната система и по-малко се разболявате. И след това работим върху храносмилането, върху правилните храни, с които да се набавим минерали, витамини, добавките и да знаем как да ги приемаме и кои точно да приемаме. Това е изключително важно. И за много набързичко веднага споделям само това, което се споделя масово с хората, как да се предпазим от грип, публикувано в Facebook, групите и в тези големи фармацевтични компании. Избягвайте близък контакт с болни хора. Да, разбира се, избягвайте ги, но ако вашата имунна система е слаба, дори и да се криете, рано или късно вируса ще ви намери. Така че стойте си вкъщи, 3 маски си сложете, 4 качулки, 6 противогаза, ще се разболеете само докато отидете до магазина или да излезете навън. Това е факт. Просто въздуха през водата или през нещо ще ви намери вируса. Проблема не е във вируса, проблема е вашата имунна система. Така че работим по имунната система. Второ, покривайте си устата, носа, прикихали и кашляне. Мисля, че трябва да сме възпитани поне това да го правим. Ако не, друго, дали ще помогне или не, друг въпрос. Измиваме си ръцете. Разбира се, че си ги измиваме. Не е нужно да ги пръскате с спрейове непрекъснато, изсушавате си кожата, убивате си микробиома на кожата, която също има микробиом. И разбира се, избягваме да си докосваме очите, носа, но най-вече храним се здравословно, дишаме дълбоко, избягваме стреса и позволяваме на тялото да се зареди с правилните и необходими минерали и витамини. По този начин ние помагаме на себе си,
А когато ние не се разболяваме, може да помогнем и на хората около нас и те да не се разболяват. Ако това видео ви е харесало, макар с кратичко и в стегнат вариант, очаквайте нови видеа, но за да разберем, че ви е харесало, харесайте, дайте ни един палец в YouTube и Facebook, споделите тая публикация, напишете коментар или въпрос, да знаем какво да ви подготвим за следващите видеа. Намасте и до скоро!